Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, а вие сте с предаването ни Денят. Днес ще говорим на социални теми. При нас в студиото е директорът на регионалната дирекция социално подпомагане в Шумен, Мартина Драгнева. Здравейте, добре дошли. Здравейте, приятно ми е. На мен също, още повече, че имаме много въпроси, които трябва да обсъдим, да ни разкажете, да ни осветлите за по много точки от тях, защото хората се нуждаят от информация именно в тази социалната сфера повечко. Вашия контингент хора са нуждаещи се или инвалиди, които са и трудно подвижни и не разполагат с интернет. Затова се надявам да им бъдем в помощ. И започвам веднага с първия въпрос. Закона за личната помощ. Да. Кога влиза в сила той и какво е новото? Закона за личната помощ влиза в сила от 1 септември 2019 година, като основното, което е най-важното за нуждаещите се, е, че той обединява досегашните мерки, които имахме държавата, говори и самите общини, във връзка с осигуряване на лична помощ на най-нуждаещите се или тежко увредени лица. До момента и те към момента съществува национална програма Асистенти на хора с увреждания, която е където работодател е дирекция социално подпомагане и същевременно общините предоставят тази услуга във вид или на лични асистенти, или домашни помощници. От много години по принцип съществуват тези програми, но хората знаят, че винаги е имало един, така да кажа, луфт, така да го наречем, и в порядъка на до 2, до 3 месеца, докато се утвърди новата програма, докато се утвърдят новите средства към общините, винаги е имало момент, в който те са загубвали, точно така, те са загубвали тази лична помощ. Идеята на този закон, което е за мен е много, много удачно и много добро, е, че такава опасност няма да има. Тоест, всичко ще бъде разчетено и всъщност помощта ще бъде до тогава, докато медицинската експертиза е казала, че това лице се нуждае от тази лична помощ. Например, лични асистенти могат да бъдат майки на деца. На практика всеки може да стане личен асистент. Въпросът е това да бъде договорено, живот и здрави, с доставчика на тази социална услуга, която ще бъдат общините. На принципа, който е бил до момента, реално лицето с увреждане ще се избира личния асистент. Като най-важното, което бих искала да кажа, и работата на дирекция социално подпомагане, създадаха се специализирани отдели и всъщност, за да могат да се възползват хората с увреждания от тази услуга, трябва да имат индивидуална оценка, изготвена от тези специализирани отдели, която се извършва по настоящия адрес на човека с увреждане. И всъщност колегите, след обстойно обследване на всяка една зависимост, която има лицето, съответно издава направление с определени часове. И с това направление вече можеш да се възползваш от услугата. Къде трябва да се подават документите? Дирекция социално подпомагане, те са на територията на всяка една община в нашата област, като съответно трябва да бъде по-настоящ адрес. И в последствие услугата ще се предоставя от общината по-настоящия адрес, където е лицето. Не може... Болното лице. Нуждаещото се лице, така да се каже. Не може, примерно, от Каспичан, лицето да живее в Каспичан и да пожелая личния асистент да му се предостави от община Шумен. Настоящия адрес е водещия в случай, всъщност там, където териториално си има администрации, те всъщност си го обслужват. Ако говорим за лице, пример, лице, което живее в друг град извън Шумен, родителите му обаче живеят тук, то се нуждае от личен асистент. Родителите искат да станат, един от двамата да стане личен асистент, трябва какво да направи? Родителя от Шумен, примерно с дете в Плевен. Детето в Плевен, реално погледнато, така или иначе, прави се оценка на нуждаещия се от дирекция социално подпомагане по настоящ адрес. Тоест в Плевен колегите трябва да извършат тази индивидуална оценка. Подават се документи в Плевенската регионална дирекция. Но за да ползва, примерно в Шумен, адреса на детето,
и на съответно и на личния асистент, трябва да бъде шуменски, настоящия адрес. Да, да, да. Но, примерно, колегите ви в Плевен ще направят оценката и шуменското лице, за да стане в Плевен, трябва да отиде в Плевен. Да, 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 разбира се, ще отиде в Плевен. Да, да. Разстоянията така се преодоляват. Ами, от гледна точка на настоящите адреси доста, така да кажа, бих казала, административно се улесниха нещата, защото знаете, че един постоянен адрес предизвиква смяна на личен документ. Докато настоящия адрес не изисква подобни неща, а само просто заявление до общината съответно, нали, за действителното местоживеене, нали, на лицето, където се извършва индивидуалната оценка, проследява се в последствие, тъй като все пак ще има отчети по тази дейност. Така или иначе, това нещо трябва да стане. Пак казвам, общината ще бъде доставчика. Реално трябва да се бъде на неговата си територия. Да. Какво заплащане ще получава личния асистент? Към момента не ни е известно. За сега предполагам, че като се свършим ние работата, защото на практика до края на август трябва да имаме ясна картина за наистина за хората, които ще преминат към закона, нали, за личната помощ. Тогава вече мога да кажа по-големи подробности, но, например, най-високата степен, т.е. часовете, които най-много могат да бъдат дадени на лице с увреждане, това са 168 часа. Това е най-високата степен. Седмично или... 160. Значи месечно, което се изчислява грубо на работни дни по 8 часа дневно, както си е по кодекса на труда. Да. Хората, които вече са ползвали тази услуга, сега трябва ли наново да подават заявления при вас или в общината, къде трябва да се подават? Значи заявленията се заподават в дирекция социално подпомагане, в тези специализирани отдели и да, за да могат да се възползват от закона за личната помощ, ще трябва да имат изготвена индивидуална оценка. Тази индивидуална оценка се изготвя на база тяхна самооценка, която обхваща от до всичко какво като възможности има лицето. Само преценява и се самооценява какво може да прави само. И съответно вече колегите, които са в тези специализирани отдели, извършват на място отново още една преценка на база и на самооценката и на новите неща, които те установяват. Съответно, издават това направление, в което са написани, например, часовете. Примерно 104 часа. Се нуждае от 104 да. Часа в месец. И това направление, по принцип, вече, пак казвам, след 1 септември, вече могат да се възползват... Да подават отново заявление, да, към вас общи... и ще получат направление. Задължително, да. Да. С това направление къде ще отидат? В общините. В общините. Да, след 1 септември. Точно така, уточнихме го, че след 1 септември да не тръгват сега. Да. Има ли някакви изисквания към личните асистенти, които ще бъдат наемани? Към момента основното, което няма възрастово ограничение, това, което виждаме на пръв поглед, макар че там също очакваме наредба, която да уточни нещата и всичко ще се случи всъщност утре. До края на утрешния ден трябва да излязат доста нормативни документи. Най-важното, което трябва да знаят, че не трябва да са осъждани, особено по закона за домашното насилие, то спрямо лице с увреждане, на което те са били личен асистент или домашен помощник. Това е основното, което трябва да се има в предвид. Резонно. Абсолютно, да. Резонно. Има ли професионални лични асистенти, така да ги нарека? С годините, да, вече са станали професионални, но до този момент това не е тип професия, която да е била, как да кажа, Регистрирана, да. В общи линии, за съжаление, с годините или моя личен опит, това, което имам в работата си, много хора се нуждаят от помощ. Дали ще бъде 8 часа дневно, 24 часа в денонощието или за буквално за 2 часа на ден, колкото да им помогна да почистят или да видят лекарствата, дали са изпити. Тази дейност, да, може би в един момент ще стане една сериозна професия. Факт е, че най-често това са близки роднини, които по стечение на обстоятелствата са си преценили да се лишат и от собствения си личен живот, за да си отделят тяхното си време за човека,
който им е роднина, обикновено деца. Факт е, че децата са ни приоритет и към тях е насочено тази лична помощ, защото те са ни най-уязвими и те си имат нужда от най-много обгрижване. Да припомним на нашите зрители, че това е закон, който беше много изстрадан. Много, да. С протестите на майките с палатковите лагери, с изказването така не съвсем премерено на вицепремиера, който след това подаде оставка точно заради това си изказване по този закон. Мога да коментирам, че пак казвам, този закон наистина е направен и беше наистина изстрадан и го очаквахме. Очаквахме го така с нетърпение, тъй като и закона за хората с увреждания, те са обединени нещата. Да, после ще говорим и за него. Аз искам да ви попитам сега, вие като специалист от дълги години в тази сфера, как виждате този закон сега? Той ще удовлетвори ли точно исканията на майките тогава? Изобщо как го изковаха? Добър закон ли е? На първо време това, което е като на хартия, да, може би малко утопично в момента, защото пак сега така ли иначе ще търсим въздействието. За нас е нещо ново. Говорим като администрация. Тази индивидуална оценка е изключително важна за лицето с увреждане, естествено и за личния асистент. Но пак казвам, това е идеята да няма прекъсването. Защото пак казвам, имаш винаги в един период от време, който и не знаеш дали ще попаднеш. Защото, примерно, националната програма, където се работи, говорим за от дирекция социално подпомагане, е много рестриктивна. На практика там попадаха лични асистенти, които нямат никакви доходи, които се грижат от години само за... Много хора оставаха без личен асистент. Така е. Но искам да отбележа, не знам как да го формулирам. Сега, закона за личната помощ и индивидуалната оценка до този момент, не знам как ще се развият нещата до края на годината или 2020, нали, дали ще прилагаме. Да, когато ще почнем, дали ще се наложи някаква друга промяна. Но на този етап, значи, само лицата, т.е. възрастните, пълнолетните, които са с медицинска експертиза 90% с определена задължително чужда помощ, могат да се възползват от този закон. А децата, всички деца, които са до 90% с определена чужда помощ и всички деца, които са с над 90%, независимо дали са с такава определена чужда помощ или не. Така че ние отново така е насочен максимално към децата. Тоест всички деца ще си имат личен асистент. Стига да имат индивидуална оценка, която се изготвя. Да, говорим, нали, след като са подали заявление при вас, получили са тази индивидуална оценка? Не бих казала всички, защото пак трябва да има чуждата помощ, ако са под 90%, което значи, че медицинската експертиза трябва да е преценила, че детето не може да бъде съответно само. Да. Въпреки, че може да бъде по-ниска степен, нали, да не е максималната, най-тежката степен, може да е по-ниска степен, но да е с чужда помощ. Но е да е с определена чужда помощ. Да. Те са наш обект. Тоест, ние сега целта е до края на месец август да могат тези хора да си имат направленията и вече по собствена преценка ще преценят дали да се възползват от закона за личната помощ. Защото важно да се упомене, че ще има споразумение, тъй като за възрастните лица тази добавка, която се дава към чуждата помощ, към пенсията им, реално погледнато ще мине в финансовия ресурс за изплащане съответно на заплатата на личния асистент. Тоест няма да получават тази добавка? Тази добавка за лична помощ е точно за това. Тоест аз имам нужда, съответно тя така или иначе им се предоставя за тази цел. Вече с децата, които са най-високата степен на увреждане, там се предоставя добавка по закона семейните помощи за деца, която е която се дава за това детето да се отглежда в къщи, т.е. да не се дава на институция, съответно на болница и така нататък. Съответно от нея до 380 лева ще бъде намалявана тази максималната, която е помощта. Което значи, че, пак казвам,
на направленията не означава задължително, че те ще се възползват от закона за личната помощ. Но апелирам те да разполагат с такива. Тоест, нека да си ги имат, а вече е тяхна преценката дали да се възползват. Разбира се, да. Точно така, да. Те ще плащат ли нещо за изготвянето? С подаването на документи има ли някакви такси? Социално подпомагане никога не сме работили с такси, така че да го имат предвид. При нас не се плаща никаква такса. Абсолютно безплатно. Абсолютно безплатно, да. Си се възползват. За абсолютно всички, всичко. Да, всички, на които имат в ТЕЛК с чужда помощ, могат да се могат да се възползват. Като да... разбира се, нека да имат предвид, че степените са 4 и могат и не е задължително да бъдат с най-високите часове определени. В крайна сметка говорим за наистина индивидуална оценка, която определя нивото на възможност, на необходимост. Точно така. Добре, а сега за закона за хората с увреждания, той вече влезе в сила. Да. Какво е новото тук? Януари месец преживяхме така емоционален период, говорим за дирекция социално подпомагане, тъй като в рамките на този месец трябваше да се адаптираме. Говоря и информационно, говоря и въобще като работа, тъй като примерно в област Шумен има около над 16 000 лица с увреждания. И трябваше в рамките на един месец да се амбицираме и успяхме да трансформираме добавките, които вече не съществуват по несъществуващия закон. Предходния закон, закон, който предходния закон, този. Да. Всъщност вече не съществува и всъщност ние от добавки ги трансформираме в месечна финансова подкрепа, която месечна финансова подкрепа се обедини с още една добавка, която даваше пенсионното, така да се каже. И всъщност вече размера, който отпускаме, е доста по-висок от това преди 1 януари 2019, като разбира се, основно бяхме насочени към хората с увреждания, които са заболявани от рождението си. Там бяха осигурени най-високите средства, за да може да компенсират това, че те няма как да започнат работа, няма как да бъдат осигурявани и съответно нали, пенсиите им да бъдат поне в нормални размери. Сега в момента там е най-високата степен, като изчисляваме не както преди на един гарантиран минимален доход, който е от 75 лева, тук вече говорим за линията на бедност, която е по-сериозната сума от 350 близо, да. Да, близо 350 лева. Говорим пак за изчисляване, пак за проценти, пак зависи каква е степента ти на увреждане, но пак казвам, доста се направи като поне в тази област, защото вече са обхванати всички хора с увреждания. Mm-hmm. Преди с най-ниската степен не попадаха в нашия обхват. И така да кажем, то понеже бяха три степени, mm-hmm. и започнахме от втората, нали, над 71%. Сега вече обхващаме абсолютно всички. Абсолютно всички. Да. Стана ли по-достойно това, което им се дава? Аз не виждам някога да удовлетворим всички нужди. Възможно е да не е съвсем достойно. Значи, но... ако говорим за 200 лева на месец, това е страшно. Така е, но не реално мога не да... могат да живеят с 200 лева. Реално е невъзможно. Така е, но затова точно казвам, че сме се съобразили, където 200 лева са за най-високата и за най-низките пари, където получават като пенсия. Примерно ви казвам. И над тази пенсия вече се надграждат добавки. Тоест, да, нашата добавка, тази месечна финансова подкрепа, да. Общо взето, има доста неща, които даваме като възможност, нали, които са безплатни, които подпомагаме. Но пак казвам, тук става въпрос като за подпомагане. Услуги, да, и като услуги, да, бих казала, че в Шумен, например, имаме доста добре развити услуги. Като, например, какви? Ами центрове за рехабилитация, социална интеграция, говорим за дневни центрове, за деца с увреждания, за възрастни с увреждания. Да, в интерес на истината, не винаги стигат местата, но така или иначе имаме варианти за подкрепа и психологическа и всякакъв вид подкрепа, която могат да си поискат хората и колегите без никакъв проблем ще си ги насочат към подходящата услуга, разбира се, да. Ами, изчерпахме ли темата за хората с уврежданията? Нещо трябва ли да им кажем, да знаете? Има ли някакви срокове?
Сроковите, пак казвам, той е по преценка, тяхна преценка, но пак апелирам. 1 септември и сега ще се обърнем. За хората с уврежданията? За хората с увреждания принципно, само да упомена, да, значи тези, които съществуват като... преди това правихме социални оценки, mm-hmm. които имаха определен период на действие. Да. Всъщност, вече при изтичане на тази социална, нали, оценка, те трябва да имат такава информация, могат вече да се подадат. Да, но говорим тук за индивидуална оценка, която не е задължително да бъде за лична помощ. Може да се бъде само за месечната финансова подкрепа, може да бъде за технически средства, медицински изделия, mm-hmm. може да бъде за общинско жилище, може да бъде за преустройство, но така или иначе това нещо, смисъл такъв, резонно идват, подават, съответно се извършва, нали, съответната, да, оценка. И сега да преминем, остана ни мъничко време, но аз много държа да коментираме тая тема. Стратегията за развитието на детето предизвика много дебати, протести, докъде с основание хората така се разбушуваха. Примера за единия шамар. Аз, и отнемането на дете срещу това. Сега, аз това, което... Да, резонно е, нормално е да се притесняват, но факт е, че ние наистина работим от много години за закона за закрила на детето. И факт е, че няма как, ако колегите ми имат сигнал за дете в риск, да не реагират. Но най-важното, което аз не мога да разбера защо не се чува, това не е еднолично решение на социалния работник. Значи, говорим за мултидисциплинарни екипи. Да, и всяко имаме съд. И всяко нещо по пътя си може да бъде обжалвано, може да бъде спорено, може да бъде консултирано. Реално погледнато, имаме и много примери наистина на безотговорни родители. Няма какво да си кривим душата. Но там, където виждаш, че има, че на среща си имаш родител, който е, да, съвестен, на кой ще му вземе това детето? Или ще го дадем в чужбина, или ще го впишем и ще го усиновим. Това просто са неща, които няма как да се случат. Няма. У нас. У нас не. Дано да ги успокоихте така с този коментар. Сега е сезона, пред сезона зимния. Mm-hmm. Започваме възможностите за помощи за отопление, помощи за първолаци. Кога трябва да се действа? Така, отново чакаме утре. Надяваме се утре да излезе вече наредбата. Там има известни промени, които към момента ми е малко трудно да коментирам. В общи линии идеята е от 1 юли, както си е вече много години наред, да осигурим целево подпомагане на най-уязвимото население за отоплителния сезон, който е 2019-2020 година. В какво се изразяват тези помощи? Ваучери за дърва, за твърдо гориво, за газ, избор, или за ток? Имат избор всякакъв вид отопление, което пожелаят. Основно това, което е в нашата област, винаги ми е правило впечатление, че се желаят в пари, който размера се определя от министъра, със заповед на министъра, като съответно се съобразява с цените на електроенергията, mm-hmm. към определен период. Даже може да бъде актуализирано, ако се наложи, ако нещо се случи с декември, решат да увеличат цената на тока. Точно така, като ние реагираме веднага и доплащаме и така нататък. Но принципно основното, което е, кандидатства се в дирекция социално подпомагане отново по настоящ адрес. Да. Миналата година подпомогнахме около 10 000 лица, говоря за областта, като това ни е най-тежката и най-голямата кампания по принцип на дирекция социално подпомагане. Говоря като мащаб, mm-hmm. нали, като брой хора, които кандидатства. Да. Да, това е летните сезони. Винаги препоръчвам възрастните, т.е. тези, които вече са с отпусната пенсия, с надтрудоспособна възраст, които са, да кандидатстват в началото на отоплителния сезон, тъй като винаги, напротив, началото, сега. Следващия месец, mm-hmm. да, може към края на месеца, нали, не е. Но въпросът е, защото имаме винаги едно индексиране на пенсиите, което може да е минимално, но винаги ще се отразява. Но се отразява, въпреки че към момента това, което виждаме като
като промяна в наредбата, доста завишава така прага, който ни трябва, като пари говорим, нали, то всеки има достъп до някъде, определени, нали, то се съобразява винаги с здравословно състояние, с трудова заетост, с семейно положение, съответно, естествено и за здравословно състояние. И съответно, предполагаме, че така ще имаме възможност за повечко хора, които да попаднат. Да, стига да са в Шумен. Да. Защото в последно време малко са вече сякаш хората в Шумен. Идват по-малко при вас да искат да, помощ. Да, така или иначе намаляват с годините. Малко по малко, с по 500. По 500 на година намаляват, да. И тревожното е за отоплението. Добре, в смисъл, забогатяли са. Обаче за детските също намаляват, което е... Да, това е тъжно вече. Тъжно е, да. Че не се раждат деца. И по този повод да предупредя майките, защото макар, че не се изразих правилно, родителите на деца, които са първокласници, ще бъдат тази учебна година предстояща, 19-20. Там също очакваме, може би няма да може да реагираме от 1 юли, но и там имаме известни промени, но така ли иначе ще осигурим началото на първокласника по възможност. Всеки може да се прецени, защото размер е? Все още нямаме размер и то се определя с заповед на министъра. До момента това, което е обсъждано, да се изплаща на два пъти, т.е. в началото на учебната година или там всъщност когато се подаде семейството тази молба, отново по настоящ адрес на родителите, като което е важно да спомена, че се предвижда след приключване на първия срок да отпуснем остатъка. Защото идеята е... Те няма да могат да подготвят децата за училище за първи учебен ден. По този начин, каква е идеята? Идеята е децата да са се на училище, защото тези пари си ги искаме обратно, ако случайно не постъпят в училище или не посещават редовно училище. Значи всичките детски вече са обвързани много сериозно към учебната заетост. Имаме споразумение с Министерство на образованието. Всяко едно училище е длъжно и ние на практика, как да кажа, онлайн получаваме информация за децата, които не са били... Които сте подпомогнали, но не са в часове. Които да, и тези пари се спират за съответния месец на семейството. И ако ги направи в 3 месеца, примерно поредни, се спират за една година. Или пък 6 месеца в рамките на учебната година, отново се спират за една година детските. Така че... Много е строго. Да. Учебната заетост е много важна, защото там се започва всичко. За съжаление, времето ни изтече. Имаме още много теми да коментираме, обаче аз имам пък обещанието, че ще гостувате отново. С удоволствие, стига да имаме нещо ново. Ами ще има, след като ви излязат сега нормативните документи, аз следващата седмица да се запознаете, ще изчакам и ще ви поканя отново следващата седмица. Вече ще говорим с конкретни цифри. Добре, цифри, окей, няма такъв проблем. Да. Благодаря. Приятна вечер, уважаеми зрители, и останете с програмата на телевизия Шумен.